Начало на матча, топката ще бъде за Левски. В сравнение с последния шампионатен матч на сините срещу Витоша Бистрица от първа лига. Само Милош Цветкович, капитана Иван Горанов и Паулиньо са запазили титулярните си места. Всички останали футболисти, които участваха тогава, са оставени да почиват от Славиша Стоянович. Ето го треньора на Левски, разбира се, с мисъл към предстоящото дерби срещу ЦСК. Халит Ям с глава. Османов, може и да бие Османов. Изстрел в ръцете на Кръстев. Центриране към близката града, удар с глава. И като по чудо това не е гол. Въобще не се свенят домакините да чистят силно топката, когато това се налага. Богдан Вашчук беше на път да реализира първия си гол със синята фанелка. Още веднъж Цветкович. Удар от дистанция в страни от вратата на Димитър Георгиев. Изстрела нанесе Атанас Кабов. Добре си пое топката. Да стигне до Бързака за втори път. Опитаха да го изведат от дълбочина неговите съотборници. Контратака на Атлетик Куклен. Пас от дълбочина. Шанс за домакините. Това е чисто положение и какъв пропуск. Намеса на Николай Кръстев. Най-чистото положение в матча идва за Атлетик Куклен. Странно или не. Никаква засада нямаше при подаването към Димитър Джунджуров. Той се измъкна, но нанесе удар право в тялото на Николай Кръстев, който излезе много добре, за да скъси. Добра атака на сините сега. Какво ще последва? Това е гол! Левски повежда с 1-0 в 41-та минута. Младока Атанас Кабов е точен и водява феновете на Левски. 1-0 за сините. В края на първото полувреме колективната грешка в отбраната на Атлетик Куклен беше наказана на секундата в зоната, където Холмар Ейлсон подсигури по прекрасен начин и поставя началото на опасна синя атака. Шанс за Левски, 2-0. Серджио Буш е точен в 44-та минута. Ето как само в рамките на 3 минути Левски стигна до 2 гола. Най-напред Атанас Кабов беше точен след асистенцията на Богдан Вашчук. Сега Серджио Буш с точен в извънработно време. Направо на аматьорски начала. Още веднъж удара на Серджио Буш. Много добре насочи топката. Иван Горанов го намери добре. Не покри Серджио Буш. Нямаше човек в близост до себе си. И Янко Гюзлев, и Александър Христев останаха много далеч. Това позволи на румънеца да се разпише. С премитан до Янко Гюзлев в центъра на отбраната действа Александър Христев. Двама вътрешни халфове, Никола Праматаров и Васил Гуджев. Пред тях Шебан Османов на фланговете. В ляво Димитър Джонджуров, в дясно Мирослав Кайраков и Борислав Хаджиев на върха на атаката. Вашчук сега на Шименто. Може и да бие от дистанция португалеца. Прави го, но в аут. На Левски, просто защото този стил на игра заляга в философията на клуба, докато Делио Роси залагаше предимно на играта в отбрана. Сега хубава атака на Атлетик Куклен. Да видим как ще се развие. Хаджиев пада. Дали не беше дръпнат за фанелката? Изглежда. След малко ще изкоментирам тази ситуация. Да си завърша мисълта за Славиша Стоянов. Чудесни предпоставки за опасна синя контратака. Да видим как ще се развие нападението. Паулиньо, опит да бъде спрян с нарушение и нищо такова. Продължава контрата на Левски. Възможност резултата да стане 3-0 и спасяване на Димитър Георгиев. На Шименто с пропуск. Добре го видя Паулиньо, подаде му. Така че Португалия до този момент. Разбира се, до края на матча има време. Само 2-0 в полза на Левски. Дали ще стане 3? Не, града. Резултатът остава непроменен, само 2-0 за Левски. И отново на Шименто. Центрира се едно докосване, шанс за тима на Левски. И резултата е 3-0 за сините. Няма вдигнат флаг за засада, така че Станислав Иванов е голмайстора. Мисля, че макар и с малко, Станислав Иванов беше зад линията на защитата на Атлетик Куклен. Заедно с Ривалдиньо. Това обегна от погледа на страничния съдия. Иначе на Шименто асистира на Станислав Иванов. Центриране и това е автогол. 4-0 за Левски. Нямаше какво да стори, че остават около 15 минути. Отново центрирането и опита на Гюзлев да изчисти пред угроза.
Нова атака на Левски. Възможност за пети гол за сините. Да, 5-0. Домакините се сринаха. А Станислав Иванов бележи втория си гол в двубоя. За първи път, откакто е в мъжкия състав на Левски, Станислав Иванов се разписва два пъти в рамките на един и същ двубой. Богдан Ващук подаде към Станислав Иванов и той в края на първото по време Литек Сетер 0-1. Разбира се, в коментарното ни студио ще стане въпрос по-късно за тези двубои. Станислав Иванов. Иван Горанов извади добре топката. 6-0 за Левски. След като отправи няколко удара през първото по време, Филипе Нашименто най-после е точен сега. Станислав Иванов към Иван Горанов. Нямаше засада. Добре вдигна главата Иван Горанов. Видя непокрития Филипе Нашименто, който нарушението е в обратната посока. Спас Русев уважи този матч. И последна атака на Атлетик Куклен. Нека я пусне съдята. Прекалено слаб удар на Димитър Джунджуров в ръцете на Кръстев. И това може би ще бъде всичко в този двубой. Край на матча. Левски се класира очаквано на осмина финал в турнира за Купата на България след разгромна победа с 6-0 над Атлетик Куклен.